Здравейте, приятели! Тук сме, много диво место и търсим животно на изчезване, застрашен вид животно. Много опасно, месоядно. Нарича се Божо. Страшен вид диви котки. Снощи ми изяде пилито, разбираш ли? Изяде ми пилито, педераза! Така. Елате с мен. Трябва да бъдем внимателни. Божо! Няма тук Божо. Виж чучо, педерачето малко. Скрил се. Виж, че му да избяга. От мен! След мен. Ето го! Бъде го! Божо! Ела тук педерас! Къде ме гегата? Къде ме гегата? Няма ми гегата! Божо! Боже, избягам! Погано копеленце. Божо. Всичко ми отне това копеленце. Всичко ми отне. Толкова години го гона. Ще го фана един ден. Вече съм сам. Оператора ми загина. Поредната жертва на това гадно копеле. Божо. Най-после. Копеле гадно. Най-после. Божо!